Велико славословие. Музика Струмски. Слава във висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. Хвалим те, благославяме те, покланяме ти се, славословим те, благодарим ти заради великата Твоя слава. Господи, Царю Небесни, Боже Отче Вседържителю, Господи, Сине Единородни, Исусе Христе и Свети и Душе, Господи Боже, Агнец Божий, Сине на Отца, който вземаш върху си греха на света, помилуй ни, защото само Ти си свят, само Ти си Господ Исус Христос, за слава на Бога Отца. Амин.